рибарчета! Днес сме 25 юни и се намирам в Гърция на един девствен плаж, скалист плаж, в търсене на морските хищници. Ето каква е ситуацията наоколо. Вижда се добре. Ще съм 2 дни, събота и неделя. Неделя може би към обяд ще си тръгна. Тук съм с мои приятели и се надяваме на добра сука. Ще видим. Морето понякога не изненадва. Приятно. Дано и този път да има някоя друга късметлийска риба и хубави незабравени моменти. И така, малко за тъкъмите. Взел съм двете горици, с които обикновено ходя на море. Philstar Venom, Medium Power и Sustain Heavy Power. Като идеята е с Venom да търся кокалита и по-дребни малки морски хищници, а с Sustain евентуално по-едрите морски хищници. Надявам се тук при тия брегове да се завъртят над вечер лефери. С оглед на късното време, през което пристигаме, смятам първо да започна с Венома, с малките примамки, да проуча как седят нещата тук с релефа и евентуално вече над вечер, когато очаквам заход на едрите морски хищници, да започна да мятам с големите и тежки примамки в търсенето на някой едър морски хищник. Взел съм също така и една раница с примамки, нови примамки и така нататък. Сега да видим тук как седят нещата с този релеф. Виждат с паридови риби. Някоя друга меланура видях да се мята. И така, по традиция започвам с риболова отгоре надолу. Първо ще заложа на Walker, после на воблер и накрая на силикони. Като тогава вече целта ще е търсенето на Rockfish. Сега залагам на малък Walker, на Zerek, Trial Waiver. Много готин чаровен Walker. Виждам, че има тук някакви риби, които играят на повърхността. Но какви са, не знам. Искам да проверя дали са хищници. Оп! Ето, че имах подгонване. Някой се опита да сграбчи локъра. Сменям Walker с Yuki 60S. А отсреща там пък предстои един харпунджия срещу мен да се пусне. Морето е за всичко. За 2 часа имах само 3 удара на Duruki 80 цвят белон, обаче неуспешни. Сега преминавам към рокфишинга с моето любимо калмарче на Bite-Bread. Обикновено успявам да ловя по някой костур с него.
Сега ще видим има ли ги тук наоколо в тия скали. Първата скална рибка, един малък ханус. Ханус е малък, ще го пусна обратно в морето. Айде малък приятелю, тягай. Ето ги и новите ми биячи за морето. И двата воблера са надолу. Популярните Spearhead рюки в размер 80S и 95S. S означава Sinking. И двата воблера са Saltwater Limit. Съответно цвят сърдина и цвят белоун. Любимия ми цвят, с който с 80-ката белоун просто ги правя луди и ме е измъкнал най-много риби от Егейско море. Аз нямам съмнение. Сигурен съм, че ще ловят. Интересна е 95-цата. До сега не съм я мятал. Дали ще е малко тромава като 110-ката или ще е пъргавелка като 80-ката. Много е труден риболова. В момента съм малко ядосан, защото часа е 12:30. Имах две много добри риби на Венама, които не мога да разбера защо ми се отключиха. И двете ми удариха на Dual Spearhead рюки 80 Sinking. Един е Saltwater версията, а другия е сладководна версия, но той става и за морски риболов. Сега съм приготвил Sustain Heavy Takama. Ще пробвам с по-големи воблери да видят тези риби дали няма да се изложат на тях, ако не ще мина на по-малките. Но тръгване с бясен рън, аванс и откачане. Какви бяха рибите, така и не разбрах. Дали лефери или лавраци ли, никаква идея. Обаче бяха много брутални удари. В рамките на 15 минута 2 удара. Вече 3 часа ловя, един ханус успях да хвана и тия риби. Преди това имах едни много интересни удари с повеждане и откачане. Предполагам, че са по калита. Надявам се над вечер рибите да поводят и да стане динамичния риболов, който така силно искам. Има още много време до тогава. Сменям с Dual Tight Minnow Lance 120-ката. Heavy Takama. Да видим за нещо по-едро ще излезе ли. Че днеска работата много зле. Няма много риби. Няколко удара страхотни, обаче не успях да ги извадя. Какви бяха тези риби? Не знам. Сега да видим какво става. Има ли големи или няма. Вижте, каква е голяма! Яката борба! Такива аванси! Такова чудо просто до сега не ми се е случило. Много хубава синегрида. Просто ето. Добре, че заложих на Sustain 2050. Вижте. Удари на Tight Minnow Lance. Ето го, 120-ката. Брутална риба! Брутална! За такива късметлийски риби. Сърцето ми ще пръкне. Ще експлодирам. Яко! Добре, че заложих на Heavy Takama. Обаче този път няма къде да бяга. За Словакия. Ако знаете как ми подпали аванса, такова брутално нещо просто отдавна не ми се беше случило.
рибата, вижте какви зъби, гледайте. Обаче аз съм с флоро 0,47. А воблера, тази тройка е в устата, другите две отстрани за хръвния капак и опашката. 0,47, ако влезне в тези зъби, няма спасение. Нека малко си почина, че направо емоцията ще има побърка. Страхотна риба, приятели! Мой нов личен рекорд, аз до сега така голяма синегрида не бях улавял. Сигурно е към 2 кила или 3, не знам. Обаче бахти бруталната риба. Страхотен удар, брутална борба. Нямаше как да я заснема, понеже такива бесни аванси, такова дърпане. Обаче рибата успя на 2 пъти да отърка в камъните в флорото, но се измъкна под гадната ситуация и рибата е моя. Най-вероятно, може би рибите, които преди това съм изтървал, може би са били синегриди, не знам. Видях и една баракуда, възможно и баракуди да са били, видях и лаврак да плува тук наоколо по скалите. Какви са били, не знам, обаче тая риба просто уникално преживяване. Рибарчета. Страхотна. Какво ли ще ме очаква до вечера, не знам. Направо вече ми се приключва риболова с една такава прекрасна голяма риба. Какво му трябва повече на човек? Може би 2. Бръскама, бе. О, днеска май ми е щастливия ден. Вижте го. Бах ти, звяра! 1 метър зарган. Отново надуй тайт минал ланс. Това просто не мога да го повярвам. Аз такъв голям зарган не съм виждал. На 120 мм воблер. Бах ти, звяра! Бах ти, чудото! Гледайте! Просто звяр. Звяр, такова дърпане, такова чудо и подскоци, просто уникален звяр. Майко, аз ще ходя да почивам след малко. Няколко снимки, как ти и рибите. Вижте какви зъби могли. Няма такова нещо. О, целият трепери. Отново с хеви такъма. С 20-50 гаси мощния зарган. Динозавър. Коренният звяр. Аз си мислех, че тук има баракуди, а то се оказа мега заргани. Вижте колко е голям. Може би има 1 метър.
брутален. Какви зъби има. Ужас. Отново на Titan Lance 120. Вижте го. Сега си извяра. Няма такава риба просто. Мега зарган. Баракуди, ама друг път. Мегало заргане. Ето го извяра и успешната примамка, която вече доста бой изяде. Вижте как се надера от зъбите на тоя Ингри Гарфиш. Истински звяр. Истински. И метъра отчита 95, може би някъде. Не, 91, 92, 93 см. Аз такъв зарган до сега само на снимки съм виждал от тропика, от Малдивите и не знам си къде. Но тук в Гърция такова чудо за първи път ми се случва. Днешният ден е просто повече от страхотен, една синегрида, един трофеен зарган. Нямам какво повече да искам. Отивам да почивам, да пия една бира и ще видим една вечер как ще стоят нещата с риболова. Ама толкова повече да иска човек. Такива две големи риби с хеви такъма. Просто вече си превъртял играта. Да, рибарчета, днеска превъртях играта 2 пъти. Задава се някаква буря, може би. Доста е тъмно там. Ще напускам мястото, а пък да видим как ще станат нещата после. Там се появи една лодка. А шамандурата би трябвало да е мрежа. Да, ама аз лових моите риби. Доволен съм. И на здраве! И така, рибарчета, вече е малко след 9 часа. Презаредих батериите. Доста се изморих днеска от висяне по тия скали. Набиха ми се краката. Даже единия мускул на ладжака малко лошо ме боли. Постоянно се свива. Някакви крампи гадни. Ама мерака е по-голям от всичко друго и сега ще пробвам над вечер да видя какво ще се случи. Дали ще има пак от тия мегало зарганите или синегриди, или пък нещо по-различно. Приготвил съм тук вечерното меню, сега ще ви го покажа. Вечерното меню е като сутрешното, само че се предлага вечерта. Сега ще видим на кое от всички тези красавци ще вземе риба. Ето го бияча от днес след обяд в най-голямата жега до Titan Lance 120. Воблер е избран, кепа е нагласен, позицията е взета. Остава да видим тук ли ще са морските хищници. Времето се разваля, даже леко взе да руси. Това, което най-много може да ме изплаши, е ако има светкавици и грамотевици. Веднага свивам, гъвам такъма и изчезвам. Другото, днеска останах какво? Днеска сме 26 юни. Малко след 5 часа имаше адската буря, грамотевици, дъжд. Но сега просто е облачно и има предпоставки за риболов. Отправям се към вчерашното място, където хванах
Онази синегрида и големия зарган. И така, да видим, ще успея ли, иска нещо да направя или ще си тръгна с капо. Днес ще заложа изцяло и само на хеви такъма, с оглед на вчерашната сука. Защото ако хвана пак някой подобен забар и съм с по-лекия спининг, просто няма да имам контрол над ситуацията. Абсолютно никакъв. В момента времето е облачно. Хубавото е, че няма изгледите за светкавици и гъмотевици. В момента наблюдавам морето, обаче не виждам никаква активност. Няма джуруми. Времето е лаврашко и старт. И така, сергията е отворена. Първият ми избор ще бъде Санди Анди. Искам да проверя с него 10 см размер дали има много лаврации. Се преместя тук да видя какво става. Оп, риба! Оха, ела тук. Интересно да видим каква е. Охо, кокали. И така, с хеви такъма, флуорокарбон 047, линията е 1 и 2, примамката е Санди Анди десятката. Успях да уловя първата риба за деня. Ей това кокали. Много стръвно налетя. И ето, че вече имам първата сука за деня. Леко започва да вали, но ще продължа с риболова. Време е за още порция Санди Анди. Да видим дали си има другарче това кокали или беше само единично. Успешната проводка е най-баналната и класическата. Замяташ и навиваш равномерно. Равномерната проводка с тая примамка. Това е ключа към успех. И така помятах още 20 на минути, обаче на Санди Андито имах само едно побутване. Още може би едно кокали. Това беше. Сега ще сменим с любимия играч Делоруки цвят белон. Ето го, биячът ми. Вижте го колко е надраскан, обаче продължава да лови риби. Добър каст, много добро замятане. И да видим твич, пум, има ли? Или работата ще е кене. Аз хванах вече една риба, мога да се ходя.
Още едно добро подаване. Сега една супер бърза проводка. Бе, нямам пипане, бе. Освен това сутрешното кокале. Даже на руки 80 солт лотара не иска да вземе нещо. Ще увеличавам размера на примамката. Хайде, шампионе! С тебе сме! Все още нямам сука. Доста силно взе да вали. Зад мен всичко това е дъжд, което идва. И е супер размазано. Смятам да приключвам с риболова, тъй като в момента юнските бури са много опасни. С въдица в такова време не е хубаво да си отвънка на морето край брега, тъй като има опасност от мълнии. И така смятам да приключвам риболова. И хванах едно кокали днеска сутринта на Санди Анди. Това е. Вчерашният ден беше просто уникален. Виждам, че няма да се повтори, но радвам се, че се случи. 2 трофейни риби за мене. Какво повече мога да искам от това. До скоро и до следващото блокче. Спининг 365. Късмети на сука на всички.